Това съм Мистер ТМБГ. Окей. Добре. Днес ще играем, ще започнем по-скоро нов свят. Вели, знам, че гледаш клипа. Пак ти се извинявам, за да ти се скарах така за Айрана. Да. Днес ще започна нов епизод, защото без да искам си изтрих онзи свят. И трябва да започна наново всичко и просто няма как. Името ми ще го кръстиме, както винаги. Не е за първи път. Тук кръстваме го YouTube Survival. Сега ще го направим 3, 4, 5. И кръстваме върху. Така видим къде ме спална. What the heck? Хубаво, че няма чудовища сега, защото баш на първо време ми трябва чудовища. Да, новия ми скин, вижте го, DJ Creeper. Както и да е. Миниката хубавичка, ама както и да е. Отивам да чупа дърво. Така, отиваме да щупим и онова дърво е там. Не си смисъл на това ще направим на къщата. Точно на него. Сори. Опса. Опа, има си. Без пари. Макар че имам само за няколко стълби. Опа. Ще го направя само и няма нищо, аз ще го да продължа с мостче. Опа, само си взема крафтинг тейбъла. Исках да ви кажа, че първи епизод няма да го правя много дълъг. Ето трябва да събера пак дърво. Така, тъй като вече имам 6 абоната, много се радвам за тях. Щях да направя giveaway, обаче не знам какво да дам. Напишете ми в коментарите, ще направя giveaway, ще се опитам, ако намеря какво да раздам. Защото все пак да раздавам много. Все пак съм от телефон. Мога да ви казвам програмите, с които снимам, да ви дам скайповете ми и тези социалните ми мрежи, да ви дам достъп до канала ми YouTube, достъп до Фейсбука ми и тези неща. Но не знам, да напишете в коментарите какво да знам. Да, или пак се извинявам искрено за детето, така че се развиках. Още едно за пак. Не. Няма. Така. О, тук ще взема. Сори. Той не ще ме види.
Да е точно така. Така започваме къщата, да. Така. Поне имаме нещо, с което да започнем. Къщата, опа. Така. Така, само да оправим къщата. Така, съжалявам, за дето не говоря много, обаче просто се бях средоточил, когато съм средоточен, не говоря особено. Знам, трябва повече да говоря в клиповете. Опа! Планс. Това си моето дръвче. Ще трябва да запазя място за врата. Както и да е. Това мисля всичко да бъде за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте за мен, за моя канал. Харесайте клипа и до следващия път, когато ще снимам с моят приятел в мултиплеер сервер.